на всеки, за когото се отнасят думите на руския език. В лицето на живия Бог и хората от целия свят, ние думите на руския език, загрижени само за истината и справедливостта, днес се разкайваме пред целия свят за посредствеността на Русия и поемаме тази посредственост върху себе си, както някога друг човешки син пое върху себе си греховете на хората. Ние поемеме върху себе си най-тежкия и най-безрадостния срам, който съществува днес. Срама от руската посредственост, унищожила и позорно осквернила милиони хора у нас и в чужбина. Руската посредственост изгаря и изпепелява пространството на Русия, душите на нейните хора и добитък, паметта на мъртвите. Тази посредственост ограничава свободата и самото съществуване на индивиди и цели нации. Тази посредственост е непоносима както за самата Русия, така и за останалия свят, и ние премахваме тази посредственост от Русия и я поемаме на нашите плещи и на плещите на нашия труд. От сега нататък ви молим да смятате всичко, което казваме за борба срещу потисничеството, използването ни, както в рамките на Руската федерация, така и извън нейните граници, пряко или косвено допринася за бързото приближаване на мира, установяването на равенство и справедливост и изравняването на империалистическата агресия на Русия срещу всички нейни потиснати народи. Радвай се и весели се, велика руска земя! От този ден отново сте свободни! Руски думи!